of its dictionary meaning, not what people think religion is. The religion as it now appears is nothing but mafia. Става въпрос, че говорещи използва думата религия в нейното речниково значение. Сега тук не става въпрос, като говорим за религия, за всички тези мафиотски структури, които ние познаваме. Знаете, организираните религии, те се управляват определена такава върхушка, иерархия, структура и основното им занимание е те да промиват мозъците на хората, да ги държат някакъв комфорт и задължения, такива комфортни мисли и да живеят самите те комфортно за сметка на хората. Така че и те естествено противопоставят хората един на друг. Значи тая мафия, която ние очевидно я виждаме и нарича себе си религия, и тези системи от вярване, ние нямаме предвид тях, когато говорим за религия. Става въпрос религия, че в нейното речниково значение, според от гръцки, че това е да се събира енергия, за да се видят нещата такива, каквито са те, действителност, това, което е. А не ние да бягаме в някакви такива утешителни вярвания, които ни представят нещата такива, каквито бихме искали или би трябвало да смятаме, че би трябвало да бъдат. Tomorrow, we will, when we learn the Laya Yoga teachings, Kriya Yoga is a unique combination of Hatha Raja Laya Yoga. So, in that teaching, we will know there are 4 kinds of religion with which we are familiar. One is product of greed, another is product of fear, another is product of... there are 4 kinds of religion. Yes. Greed, fear, then... No. Like theology. No. There are 4 kinds. One is the product of greed, another is product of fear, another is some other things, another last is product of theology. Yes, the third one. What is the third one? We're missing the third one. Не, аз листа не го взех. No, there are 4 kinds of religion. Има... Ревност. Tomorrow. Anyway. Tomorrow we have got that paper in which we say that we are accustomed to 4 kinds of religion. One is product of greed, one is product of fear, another is product of... Ignorance. No. Ignorance. The first is correct. First is the product of ignorance. Second is the product of fear. Third is the product of greed. And the fourth is the product of theology. Yes. Сега... Така. И в този смисъл продължавам от предишния, че има отхвърляне на това общоприето разбиране на думата религия. А утре, по време на посвещението, вие ще видите, че има 4 аспекта на религията по време, защото вие също ще научите, че Крия йога е една уникална комбинация от хата, от раджа и лая йога. Освен това, когато говорим за религията, вие ще видите, че този аспект, който е там, религията тип мафия, е продукт на 4 различни качества, така се каже, замърсявания на човешки ум. Или това са първото, което е невежество, след това е страха, алчността и третото е теологични концепции и такива фантасмагории. Да. Въпроси още има ли? Аз искам да попитам, ако душите се прераждат в нови тела, къде душите изчакват да бъдат природени в ново тяло? Тоест, къде е чакалните души? The question is, if the soul reincarnated and taking You see, life
Разбрахте ли въпроса първо? This is a very good question she has asked. Let's say in Bulgarian, because the question is not explained in Very Bulgarian. good question she has asked. Въпросът е много добър, моля, чуйте това нещо. Да се опитам ли, аз искате ли вие да го кажете или аз да го повторя? Ако има души и тези души се прераждат в следващо тяло, къде е мястото, където те чакат, след като едното тяло е освободено, нали така? Къде е мястото, където те чакат, за да получат следващо тяло? Това е въпросът и първият коментар беше много добър въпрос. You see, life is not interested in any afterlife or before life, because life is never born, life never dies. It is all the product of the mind, and the human mind, with all its craving to give itself continuity this way, that way, it goes on projecting belief systems. So, for example, Hindus, they go on taking birth after birth. Nobody knows. Life is not interested, because life never dies. Why the hell you should bother about another birth? This is the Hindu belief system. Then Muslim belief system, that if you are a good Muslim, and the Muslims and Christians, they are born only one time. After that, perpetually available to either heaven or hell. If you are a Muslim, according to that belief system, if you are a good Muslim, particularly if you have killed non-Muslims, a lot of non-Muslims if you have killed, then you will earn the merit, and the Allah will welcome you with this, what is that called? Melon. Will welcome you with watermelon and honey. It is the Arab belief system. And in Arab country, water itself is rare. So watermelon is a big thing. So naturally Allah cannot welcome you without watermelon and to sweeten it with honey. And then He allots you a house in which there will be 70 rooms with 70 dark-eyed beautiful virgins. And you will pass rest of your life. What is the life? In enjoying these 70 moments, so that you are never bored. After 70, you will come back to the first one. By that time, you have already forgotten the first one. And this is such a strong belief system. It has been found that the terrorists who are doing suicide bombing to kill themselves, they put this langote made of steel, so that in the suicide bombing they will die, but that portion will be protected, because he has to use it for fucking 70 women. So therefore he has to protect it. These are the belief systems. The Christians also have their own belief systems. Okay. И така. Значи, чак да фана първото изложение. Да, значи, това въпроса го повторихме, че тялото, нали, ако тялото умре и душата напусне това тяло, след това къде тя чака, за да получи следващото тяло. Това е въпроса и отговорът казва, живота не се интересува от това, дали от прераждане, дали има нещо преди живота или дали има нещо след живота, дали има прераждане или няма прераждане, защото живота никога не се е родил и живота никога не умира. Така. Човешкият ум, изпълнен със своята алчност и желание, той сътворява тези системи от вярвания, в които има предишен живот и следващ живот и всякаквите подобни. Така. И той навлезе вече. Това е специфично вярване на хиндуистката система от вярване на цялата хинду религия. Те вярват, че има някаква душа, която се преражда от едно тяло в следващо тяло.
Но животът не се интересува от всякакви системи от вярване, защото той нито е роден, нито умира. Така. И след това, мюсюлманите и християните пък, те вярват, че един път се раждат и след това, като умрат, отиват или в ада, или в рая, обаче за постоянно. И от тук той навлезе вече в системата от вярване на мюсюлманите. Става въпрос за следното, че мюсюлманите вярват, това е много силно вярване в тях, че когато те умрат, отиват в рая, където сам Аллах ги посреща с диня, нарязана диня, той предоставя, добре дошли, казва, ето ви диня и мед. Защо? Това е възникнало в арабския свят, където водата е изключителна ценност и където динята се счита за нещо изключително ценно, да. Така че от тук това нещо влиза и в системата от вярвания. Така, освен това, Аллах ви предоставя на вярващия мюсюлманин, а той е много по-успешен, ако е убил повече неверници, той се счита за още по-добър мюсюлманин, той отива дава му се къща с 70 стаи и всяка една от стаите има 70, всяка една от стаите, 70 различни стаи му дават къща. Във всяка една от стаите има по една чернока девица, значи 70 девици. То не е вярно, хората го вярват това нещо. Ако не го вярваха, то нямаше да се живее в този свят, който живеем ние. Значи, и този човек има възможността всеки един ден, нали? Какво тяло има? Той умрял, а той отива там и всеки един ден се наслаждава на една от тези черноки девици. Така че няма начин да му доскочее, защото като мине при всичките 70, отива отново при първата. Така. И това вярване е толкова силно. Значи това, сега не говорим, то може би, това вярване е толкова силно, че е открито, че терористите, когато отиват да се взривят, слагат тук на слабените си нещо като бандаж от стомана или някаква ламарина, която да предпази половите им органи, за да могат, когато те се взривят и тялото им бъде разкъсано, половите органи да им се запазят, като отидат в рая, те да могат да се възползват от тези 70 от тези девици. Така. И той тръгна за християните сега. And the Christian belief system that at the day of judgment Jesus Christ will appear and he will pick up only those who are church-going Christian from their grave. And those who are church, he will put him in heaven, others he will mercilessly put in the hell. As if he is a mafia leader. What nonsense! And even then, at the gate, Peter is standing, asking God, Jesus has said, but shall I send? Because he is only Son of God, you are the real God. So tell him whether I should admit. So Peter at the gate. In Portugal, the name Paulo Portas is a very popular name. That Paulo Portas means Peter at the gate. Paulo Peter. So all kinds of stupid systems. The life is not interested in all this. Because life is never born, life never dies. So all that goes on in Hindu belief system, Muslim belief system, and Christian belief system are stinking shits of the mind, which is a myth, which does not exist at all. It is difficult to understand. Mind does not exist. Because I is mind. Mind is I. The more the mind, more the I, more the I, more the multiplication of mind. They are perpetuating each other. So it is an anathema to hear that mind is a myth. But it is true. There is no such thing as mind, except for technical functions, except for identification point, for your passport, driving license, credit card. Otherwise, where is the mind? Така.
И сега отиваме към християнската система от вярвания. Вярва се, че когато християнинът умре, то отива на небето и там е разпределен. Тези, които ходят редовно на църква, ги изпращат в рая, а тези, които не ходят редовно на църква, ги запращат в ада. И освен това, там има и допълнително условие, като влизат в райските врати, там стои апостол Петър, който е нещо като вратар. В смисъл, че той трябва да ви пусне пред вратата на рая. И това нещо е толкова популярно, че, например, в Португалия дори и името Петър, който стои на портата, Петър като вратар или който Петър при портата, той го нарече Пауло Портос, което е на портата. Значи Петър, който стои на портата или вратар на Бога. Не вратар, как е? Няма значение. Петър при порта, да. Портиер, да. Той е много популярно. Това име. Поетка е врата. Гала от Гая земя. Не, добре. Значи името Петър при вратата, при райските врата. Ето на българските каши. Петър при райските врата е много популярно име в Португалия. Така. Question yourself. Let's finish. И животът не се интересува от това, защото нито е роден, нито умира. На това всичко е система от вярвания, които са във вашия ум. Обаче, защо ние не можем това нещо да го разберем? Поради това, че тези системи от вярвания се идентифицират с едно аз. И как може това аз, нали, да кажем, че са глупави системи от вярване? Това не позволява самозащитния механизъм на ума. Така. Но къде е всъщност този ум? Това са къде освен самоподдържаща система, той е един мит, реално. Нали? Той има своята ценност в технически аспект на живота, за извършване на практически дела и като координатор, и като система за отправна точка, смисъл, идентификация. Например, вие отивате и казвате, това е моят паспорт, това е моята банкова сметка, това е моята карта за идентификация. Така. Това е. See, I wanted to say something that question yourself. Is it possible to live without a single belief or disbelief? I am talking about psychological beliefs. I have a belief that I have a flight on such and such day to go back somewhere. So, I am not talking about such beliefs. The psychological beliefs, is it possible to live without a single belief or disbelief? Is it possible to live without a single image about oneself, about others? No. We are a network of images. And that's a tragedy. That's the root cause of our problem. And is it possible to live without a single secret motive? Always there is a motive. So is it possible to live without a single motive, without a single belief or disbelief, without a single image or about oneself and others? If you find out this for yourself, you are the most religious person on this planet. Така, моля ви, задайте си въпроса и живейте с този въпрос. Задайте си този въпрос сами на себе си. Мога ли да живея без нито едно вярване? Тук става въпрос за психологическо вярване, психологическа вяра. Не това, че аз вярвам, че утре ще взема самолета и ще летя, да речем, за някъде си, или ще хвана влака и ще пътувам за едикъде. Става въпрос за психологическо вярване. Може ли да живея без нито едно психологическо вярване? И втория въпрос. Мога ли да живея без нито една представа? Всичко става въпрос за психологическия свят, не става въпрос за нещата в техническия аспект. Мога ли да живея без нито един образ, без нито една представа? Ние сме една мрежа изтъкана от представи, от образи. И трето, мога ли да живея без нито един мотив, дори и без скритите мотиви, които са в нас? Мога ли да живея без нито един от тези мотиви, дори и скритите мотиви, които не осъзнават? И ако намерите отговора на всичко това нещо, тогава вие сте най-религиозният човек на тази планета.
Разбира or no разбира? This is the real разбира. Истинско разбира. One more. Извинете, може ли Дайте. да ви изпреваря? Дайте. В тази връзка, как разбирате, че на някакво ниво на съзнание, пак ще го използваме условно, всички сме едно? Как става това, че всички сме едно, когато трябва да махнем всичко, което е от ума? Имат преди хората или как? Да. Human beings. Какъв е смисъла на живота? Ти си живота, няма От залата са помолили това да е последния въпрос. Утре, там в края на уикенда, може би ще има време за... Това е последния въпрос. So, the question is not how, the question is when. And the answer is when there is a fusion between thinker and thought. When there is a fusion between observer and observed. Only pure observation of bodies. Not I am observing you. No duality. No false fragmentation. When that can happen in your energy of understanding, that's it. The question is not how, the question is when. Because when I say how, who the hell will do how? It is the stupidity which will do how. And it will continue stupidity under the banner of how. All how is the hope. Hope is expectation. Expectation is ego trip. And all ego trips are trips in the wrong direction. Not in the direction of the unnameable, immeasurable. But it's all stupid nonsense. Значи въпросът е зададен неправилно. Не трябва да се каже как, нали, ще постигнем това усещане за, че всички сме едно. А кога? Въпросът трябва да бъде зададен кога. И това кога ще се случи само когато този мислител и мислите се слеят в едно. Когато няма раздвояване между мислител и мисли. Когато няма раздвояване между наблюдател и наблюдаване. И когато това се случи, а то ще се случи само когато тази глупост, която търси отговор чрез как, която го прави това, понеже това ще й даде една надежда, а всяка една надежда е едно очакване, а всяко едно очакване е едно пътуване на егото в погрешната посока, само когато този процес затихне, тогава ние ще бъдем там, където ние всички сме едно. Тоест, след като се получи сливането, след като изчезне това разделение, което се създава... Мислиш и мислител. Да. Мислиш и мислено на тези две. Аз и съдържание. Когато това нещо изчезне, тая двойственост, настъпва сливане и това е момента, в който е кога. Въпросът е кога това ще се извърши, а не как. Казаха, че залата не трябва да приключим. Утре. 2 часа и 2 часа. Казаха току-що, че залата трябва да напусне. Сега, вижте, докато се чуваме още, там застават хора, които ви дават тези листове с изискване за посвещение.